Весели мелодии. Дългоухият ездач. Самотният конник, вижте как лети. Не го познава никой, изчезва като дим. Но сега връхлетя в града, може би е жаден. Или пък е гладен. А тази хубавица, що ездача в миг видя, бързо го покани за отмора и храна. И тогава отговори той: аз нося си салата. Не ям захари прости, това ми е закон. Щом хапвам зеленчуци, не съм издут балон. Ето защо, дайте насам куп моркови на шайби. Но тогава тук зълбандрит се появи, с кафяво черни зъби, с бомбонясали очи. Хайде, Барт, докажи, че не те е страх от плодова салата. Но Барт грабна момата и отпраши в този час. Поръча много такос, напоени в свинска мас. 16 мазни такос с куршуми и говеждо. Хайде яш, той заповяда и не дей да се оглежда. Ядоса се ездача, излетя като стрела и якнал своето пони, бързо стигна до врага. Я стига с тези такос, стига с този мазен жол. От тази калория става лош холестерол. Заправи нещо, приятел, плодова салата. С злото, щом се бориш, по-добре да станеш прав. А щом лежиш и само лапаш, не ще си здрав. Тогава почваш да се влачиш и просто нямаш сили. Засмя се Барт и каза: я махай то с буклук, ще лапам аз пържоли, кайма с много лук. Бих те проснал, тук си умрукнал днес, май се чувствам отпаднал. Ездачът страшно се ядоса и очите си присви. Всичко живо замря и от страх се сви. И никой не очакваше от Барт да пробва тази салата. И сведнъж му светна, взе коса да му расте. Каза: захарта е виновна, за това съм бил злодей. Ето защо, братко, черпяте с моркови на шайби. И двамата яздят бързо в пустоща, борят се с мрака и с лошата храна. И са силни, свежи и безгрижни, дори не им се доспива. Обичат да си готвят, внимават много как се хранят, четат готварски книги, хрускат зеленчуци. Да се хранят